Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Александър Киров търси мнение за Дейвид Шумахер. Има ли шанс да стигне той до Формула 1? Да, винаги има шанс един млад пилот от малките серии да стигне до Формула 1, но в много голяма степен той трябва да покаже много добри резултати, защото при Мик Шумахер картината беше малко по-различна. Все пак син на Михаел Шумахер, преките връзки с Жан Тот, с Рос Браун много помагат. Докато при Дейвид Шумахер картината не е същата. Някога Ралф Шумахер се възползваше в много голяма степен от енергията, от силата на Михаел Шумахер в Формула 1, от присъствието му. И за него беше много лесно да стигне до по-високите нива, след като Михаел вече беше напред. Сега за Мик в някаква степен името може би помага малко повече, отколкото за Дейвид Шумахер. И според мен той трябва наистина да положи повече усилия. Да видим дали това ще се случи. Аз никога няма да забравя едно интервю, един разговор, който имахме с Вили Вебер, с менеджера на Михаел и на Ралф Шумахер преди много години в Турция, когато той разказваше за разликата между двамата и амбициозността на единия и на другия. Извади си телефона и ми каза: виж, ако сега се обадя на Михаел и му кажа да дойде тук, защото имам интервю примерно с теб и нещо искам да го питам, той след 5 минути ще е тук. Ако се обадя на Ралф, той ще ме пита: ама защо, ама какъв точно е разговора, какво точно, колко време ще отнеме и така нататък. Това вика разликата между двамата. Иначе Ралф като пилот може да е по-талантлив от Михаел. Така че в достигането до Формула 1 много фактори има значение. Комуникацията, ако щете, начина по който той работи с отбора си. Всички тези елементи оказват влияние за това дали ще стигнеш или няма да стигнеш до Формула 1. Така бих затворил този въпрос. Благодаря за него. Ще бъдем отново заедно скоро.